Здравейте, казвам се Виктор Даков и работя като Team Leader в Novol. Занимавам с програмиране от ученик, като съм печелил наградата Джон Атанасов и съм представил България в чужбина. Работил съм както по малки проекти, така и в големи компании като Amazon. Също така от няколко години преподавам в Softuni. С удоволствие искам да ви представя курсът Data Structures with C-Sharp Fundamentals. Там ще видим много важни концепции, като ще започнем с Complexity и анализ на алгоритми. Това ще ви помогне да видите колко бързо работят програмите ви, което, както се досещате, е изключително важно. След това ще продължим с дървета и ще видим как да ги обхождаме и манипулираме. След това са хипове и Binary Search Trees, в които вече ще влезем в доста по-голяма дълбочина в Advanced курса. Data Structures Fundamentals е подходящ за хора, които вече имат начални познания в програмирането. Препоръчвам ви поне да сте минали нещата до ООП, за да може да следите това, за което говорим. Самите структури от данни са изключително важни в компютърните науки. Най-големите компании в света, като Google и Amazon, питат главно такива въпроси по интервютата си. Дори един алгоритъм BFS, който ще учим в нашия курс, ме караха да го пиша на дъската в едно такова интервю, което трябва да ви говори наистина колко важни неща ще учим. Очаквам ви!